празниците. Коледа дойде. Честита нова година. Сега ще ви покажа как да си направите най-яката коледна украса на света. Гледаш ли внимателно? Гледай. Взимаш лава бер бисквити, лава бер шоколади, тези малки глупави ченгелчета, дето ги има във всеки божи магазин по Коледа. И почваме конструкция. Така, взимаме две тъпи ченгелчета и ги залепяме заедно. Сега лепим отгоре два лава бер шоколада. Сега взимаме от новите лава бер бисквити. Между другото, ако искате да спечелите цял кашон с лава бер бисквити, може да отидете на моя инстаграм. В момента там тече giveaway за тях, така че ако искаш да участваш, отиди да видиш как. Имаме сега едни лава бер бисквити и ги залепяме и тя. Даже смятам да залепя два пакета от тях, понеже един не ми стига. Залепихме отгоре една пирамида от индивидуални лава бер шоколадчета. И сега на тази шейна и трябва само един дядо Коледа. Приятели, представям ви истинският дядо Коледа. Ами ето го, от плът и кръв. Сега се замислям, че това би било много сладък подарък за Коледа. Така че ако си го направите вкъщи, качвайте и таквайте лава бер. Приятели, мисля за финал да направя една глупост. В момента няма само единствено пуканки, аз смятам да ги добавя. О, да, бейби, кой каза, че няма да вали сняг тази Коледа? Пишете в коментарите дали вече сте успели да пробвате новите коледни лава бер бисквити. Ако да, напишете колко им давате от 1 до 10. А ако не сте, заминавайте да участвате в моят giveaway в Instagram за цял кашон от тях. Чао! Весели празници!